Сега излезнах от сънито. Не мога да се включим. Аз сумът и зор тук, докато излеза, не мога да се включим изобщо. Не знам какво е станало напред. Обаче няма движение. Тоест това Пежо ще ме кара сам. Дремут си нещо. Отдея снимах едно клипче, което окръстих първи километри в България. Е така, опашката от границата до тук, до сънито. И сега от сънито на там, колко ще продължи, сега ще видим. А, някакъв пич и той тръгнал да изпреварва опашката. Монтански номер. А то е повлекач само. Затова той няма середина опашката. Звлекача минава най-отпред. Ама той не мога да тако. Форум Транс с някаква гондола. Тия тук ще направят сумат и пауза. В смисъл, те не могат да направят пауза, защото те местат. И аз си пускам Waze, аз какво снимам? Пусна Waze, защото някакви безумни ограничения тук, 50. Защо има 50 тук? От къв зор 50? Служете 30, да видите. Това е най-безумната държава, между другото. Целият Европейски съюз. Така. Така, как си оправя прическата тук срещу камиона? Дали е заработила някой лев нощеска? Като в момента е 1 часа и 32 минути. Ма не знам това българското време ли е, не мога да разбера. Или... Не, 12.32 е. На... Тук навигацията ми показва 13.32. А то в момента е 12.32. Вани, много готино рано. Тия три влекача май с полски номера. Са ги купили от Полш. Аз снимаме катедралата тук, католическата, много е красива. Аз не съм католик, ама в смисъл като произведение на изкуството, ме кефи много.
И тук е имало майстори зидари, които са трудили. Но интересно, майстъра дали ще работи тук в България? Превишавате ограничението на скоростта. Те от много време я ремонтират, между другото. Много красива сграда. Добре, защо? Защо не карат? Неги даджите спрели тормозът някакъв пич. Ей, какви са досадни. Шофири, безопасно, бъди разумен, остани жив. Готини такива послания. Това. Не знам, що е мокро само шосето. Толго ми е ли? Кво става? Да, отпред една цистерна ми е пътя. И то на едно спускане тук назад. Много сериозно спускане. Това нощеска, ако замръзне, тук ще стане баси веселбата. Че навънка е 6 градуса. За сега няма изгледи да замръзне, ама. Това са самосвала, що не кара? Те по принцип са карачи, тия са самосвалите, не се чуват много. Ай, то е видински тук местен, не? Ама, то па пред него има друг камион. И тогава е цистерната. А, захожда? Щом гледа така, щом се изнесе, сега ще даде газ. Той, ако е празен самосвала, те са такова предавателно число, само да му даде газ. Ай, карай да. Аз не знам, лай забачка ли е така, като съм поснал камерата на заден фон, дали ще ми обади сега, примерно, ако има ченгета. Защото да е в едно село, беха служили три нога е така от лявата страна и те са скрили ченгетата от дясно.
И... Абе, светнаха ми няколко камиона и... И Лайза ми го каза, ама как приближихме чак. И... Пати пътищата. Е, пич. Направо ми разказа играта. Преди Баира и двамата завиват. Абе, свирна ми неква дискордия. Хем светна, хем свирна. Дали не беше Бойко? Сега не мога да иска тарабира. Що ми убиха скоростта така? Това е затова трябва да оставаш дистанция преди Баир. Но тук Баира си е сериозен. Скулбуса ще ме направи смешен тук. Не мога кача Баира. А, отзад. Вълвака набира. Ам така пич, така се кара. Давай газ. Вместо да влез 90 на Баира, аз 20 влезнах. И за да не има набиране. Това Рено набира като лайно е, бати. А и може би му ограничава мощността нещо. Защото ми изписва ниско ниво на антифриза. Аз отдея снимах в това. В Румъния как си карам и ми светна. И аз оплаших, спрях. Антифриз си има. Нека е... Една гума се изтъркалява тук. Гледай, вълваците ме настигат. Аз не съм кой знае колко тежък. То звовото настигна отпред. Един презент. Така, Монтана, София, направо.
Плешивец. Много странни имена има. Плешивец, Пишурка. Такива... странни. Легата, тука няма помен от сняг. Там по-назад имаше така на местенца. Явно където е бил струпан снега седеше. Аз бех оплашил, викам тука. Не мога минаме. Монтана, София. Сега аз трябва да отида до Плевен и от Плевен да се пусна към София. Защото пътя тук е затворен. А от тук е 190 км, сега видях табелка. Аз става обиколка. Аз нямам навика да записвам километрите. Е, сега ако можеше да се подава газ, ама като дигнеш над 90 по километраж и това му отнема гъста. Иначе ако можеше е така да е такова. И тъбото е, то падне на 87 км и тогава зацепва. Това за някакви тъпи еврогейски такива... А в Баира е така, примерно 110-120 си влезеш и да си имаш пауър. Аз с Воловото тук летех с над 100 нагоре по Баира. А за това за 60. Този вълвак, що не го изпревари той в Баира? Той пуша си само, само е празен. И той има пауър, той е 13 литров двигател. Даже и най-слабата версия, 420 коня на това Volvo, има много готин въртящ момент, защото... защото си е 13 литров мотора.
Тия 11 литровите двигатели нямат никакъв въртящ момент. Мога да извадиш пауър с някакво чипиране и такова, ама тук няма въртящ момент двигателът. Бодосарци, София, Монтана... Превишавате ограничението на скоростта. Моме, само ме плашиш. Превишавате скоростта. Щом Уейза не казва, че го превишавам, значи не го превишавам. Че с това Вово изпревари го, той е сам, моля ти се, че двамата не мога да ви изпреваря. Украинец къде е спрел? Това с украинските камиони аз взема да престане по-скоро. Защото, нали, сега са такива... Що не отидат на фронта? Те им правят тук евала безразрешително и карат пътни такси, не плащат, ченгетата не ги спират, ама изобщо ченгетата е така, като бият украински номер и все едно папата минава. Абе, я да ви питам, сега се сетих, понеже отдея звъннах на сина ми да мине през SDI да ми плати гражданската отговорност на BMW-то, че тя е изтекла, там още преди един месец ми беха пратили такова, вашата застраховка изтича, ама при положение, че не се кара, чак сега такова. Защото да мога утре, други ден да си го карам. Чакам до понеделник, въпреки че те SDI и май пачка тия в събота и в неделя. Да ви питам, някой наясно ли е, може жена му нещо, майка му да пачка в такова за застраховки. Толкова чака с това Вово. Ама аз нямам пауър да го изпреваря то. Интересуваме дали в България може да се прави застраховка на кола с чуш номер. С
полски по-специално, да взема си направя една застраховка тука. Защото това сега е малко рисково, къде го правя, защото е оттам от завоя, ако изкочи някой са с... Превишавате ограничението на скоростта. И... понеже аз имам застраховка до там, не знам кой е февруари на Peugeot-то, взема да си го оставя там, да си седи и... ако мога да му правя български застраховки, защото са по-ефтини тук. Въпреки, че по-ефтини, не съм сигурен, че са по-ефтини. В смисъл, може би са по-ефтини от холандските. А иначе за полска застраховка, не знам как трябва до Полша ли да се ходи. Или... турците беха... един камион беха качили в, в това ремаркия, къде го беха отворили тук, тия паркиралите. Ай, супет, що не караш? Абе, турците напоследък много леко карат. Преди не мога да стигнеш турчина. Да, газ, яко. Сами прави впечатление на неколко. Говори, че той е ботал цяла нощ, той не е спал. В момента аз съм сигурен, че той спи. Затова така кара. Джианис. Янис ли? Джанис ли? Едни му викат Янис, други Джанис. Това е най-голям от грък е. Са Васил вика, това са пари на гръцката мафия. Може в смисъл, не е ми идея. Ама той Янис, вижда го веднъж. В смисъл, мога е мафиот. Ама е... колко бази държи в Холандия, колко ремаркета дава под наем такива, въпреки че това е с български номер, това е продадено, ама бего още Янис му седи надписа отзад. Ай, пич, сега е момента да го резнеш. Айде, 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 айде. Не го мисли. И сега на мен ще ми разкаже играта тук в Байерн. Говори ги, че то пич много рисково. Завоя, нямаше, тука нямаше видимост никаква. Thank you.
превишавате ограничението на скоростта. Ивайло Агаст от телефон хваща с две ръце в вулана и кара и не се лигави. Но ставаш се такива като тоя да те бавят. Ай, пичкарай, няма да такова. Мек ми е тук за тоя байер. Идва някакъв червен камион отдолу. Пич, пускай смело, бе! Тъпани и нарцията. И твоята, и моята. Но такъла ти. Някакъв бел камион идва в далечината. Гледаш, но натискаш спирачка са. Няма никой пред тебе. Какво снимаш, Ивайло? А, бандата! От тук гоним са Плевен, там Дъбник, Долни Дъбник или Горни Дъбник. Долни Дъбник. Едно време много и с мотора обикалях, аз бях войник в Плевен и си бях закарал мотора там, в Ясен, Плевенско.
Абе, много странно подскача картината. Е така, все едно спира, тръгва, спира, тръгва. Аз сега ще рестартирам телефона като... Не, сега газ клипчето. И рестартирам телефона. Да видя, да не би някакъв бък нещо да се получил. Нищо не превишавам, а то набива спирачки тук. Защо? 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 Много време моят син... Като направиш нещо, аз му викам, защо бе? Защо? И той, защото... Две години. Дали няма се появи някой отдолу? Превишавате ограничението на скоростта. Пич, караш ме, рискувам са. Превишавате ограничението на скоростта. Долна Вереница. Да пускам Уейза. Вандата, много весело, умната. Ние пътуваме тук, Плевен, София. В смисъл, още не сме се там на Враца. Се отделяме за това. Или на Монтана, или къде беше. Аз в момента спа и тако. Малко не, географията ми се губи. Ама... Мисля, че там от Враца се фащаше за Плевен ли да повеш долу, не, това е Долна Вереница. Сара и пъс, това е скука някаква такава.
Тоя газ на екрана са много интересни. Да е София. София, Плавен, Дъбник е от тук. Оня си от врат там явно. Изчисляване на маршрута. След 240 метра завийте наляво. Що имаше табелка София? Ай там, тук завиха няколко камиона отгоре и видях. Крапче София на тук. Обход през Долни Дъбник. Българио, драга мила, земля пълна зори. Землю, що си ме родила, моя покон приеми. Това ще стана, бре. Бойко ги е стегнал тук да асфалтира тяко. Какво става тук? Сега се влачи, бе. А той е празен, той му е дигнато бугето. Аз па холандски, унгарски. Той е кара. Той и он е отпред унгарец, Гартнера. Само че на ония му е пусното богието, най-вероятно е натоварен. Превишавате ограничението на скоростта. Нищо не превишавам, моме. С тия се шегувкала с мене. Добре, бич, давайте газ, бе, виждате, идва баир. И не давате газ. Ах, чиста е, ах. Он е отпред най-вероятно е натоварен, що не набира така яко. Сега тия двамата, докато ги изпревара, бая зоч вида. Няма то тука, то е празен, що не го изпреварва оня? Пич, празен си, бе, грехота е, карай. Сапа изведнъж изчезна това за нивото на водата. До отде светеше, че няма антифриз, а има.
превишавате ограничението на скоростта. Превишавате ограничението на скоростта. Сега го видях, тоя емел. Стих, че имаме емел вкъщи, на който със сигурност му е платена за страховката, защото жена ми и тя как получи SMS, че там тръгна да изтича, а те пращат една две седмици по-рано. Обаче тя е много съвестна и веднага ходи и си го плаща. Докато аз обикновено чакам последния момент. Това гледайте за две кули, даже три кули мога да се качат на това. Много готина конструкция. И като качиш една платформа, в смисъл ти я качваш, като отиваш празен към Холандия, качваш я платформата на камиончето, там я сваляш, мога да докараш пет кули наведнъж в голяма платформата. А всякакви мотори се продават в Холандия. Да бе, жестоки, за по 300 евро жестоки мотори. Трябваше да купя един бус. Поне ги наметам вътре, защото сега е момента за купуване на мотори. После те пролета ще си дигнат цената пак. Е, сега е момента да се купуват. Бех купил един бус, вкарам 2-3 мотора, колко влезат вътре. И да си седи там. Румънец Гартнера, бе. Тия две коли мислех, че са идват срещу мен, а те паркирани. Липен. Даже не бях чувал, че има такова село Липен в България. Пич, карай молите се. Плен да ге. Плен. Плен бях войник едно време.
най-развратните жени в България са там, Плевен, Ловеч, майко, майко, майко. Уф. Кучо, е, що не те видях по-рано, ще да ти метна. Имам, бях си взел едно месце такова, ама кожата, то такова пушено и кожата седи, тук съм я нагънал в един плик в хладилника. Аз половината я дадох на едни кучета там на унгарско-румънската граница. И е сега тук на това, на круиза, една циганка такава възрастна, махна ми, имах един плик, едно пиле, бех си взел от поляците цяло пиле на грил и го бех обезкостил, само месото беше с подправки, е, нали, направил съм го с подправки такова. Е, и го дадох целият плик. Викам, Бог да те благослови, хъпни си. Ние летим към Плевен. Чай, тук са да намаля на 90 и е са да набера. Да имам време, защото ти като караш над 30 секунди с над 90 и ти такова ти тече времето, а така намаляш от 90, вече като видиш, че има нужда от набиране, сваляш на 90 и пускаш на ново. И са, ело, влизаме с 100 км в час в Баира, аз сега съм на нулева. Даже Баирчето ще го кача на нулева. Е, не успяха, ма. И сега сваляме на 11-та, за да не губим пауър. Ама тъпо, че това, като изпиш чак на 87, а то реално е 83. А, чак тогава зацепва... Не знам, защо така са ги направили. Некой ми беше писал, като идваш към Плевен, обади се да пиеме по бира. Ама кой го беше писал? Некой от тия, къде ми гледат малумните клипчета. Ама сега няма време за бира и аз доста преди Плевен, там на Дъбник, фащам за София. Някакви пътища имаме чудесни, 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 чудесни. И тогава на то пралез дали ще се разгуби камиона като мина. В Западна Европа, като минаш през прелез, изобщо не го усещаш, е така седно си минаваш по асфалт.
Така, добре, де, защо ми дава тук това? Чай сега да видим. Чай да изтрия междинна точка. Правен Криводол, Бойчиновци. Защо Бойчиновци ми дава? Няма, то ще да има табелка София. Ако... Е тук Криводол. Внимание, вашия маршрут нещо си там. Така, изтри междинна точка. А сега видим за София, откъде ще ми го даде. Сега ще почваме праща така обобщение на маршрут. Що не... Няма, връщаме към Мездър. А той пътя до къде е затворен, не знам. Да продължите надясно след 800 метра. Няма никъде табелки, а защо ми дава Бойчиновци там? Не пише, трябва да има жълти табелки София, обиколен път. А! Ето кос, червено Ауди с немски транзитни номера, вчера на Будапеща, ама беше такова E-Tron, електрическо. Кара ми е тук, ама близо до бавно движението, такова. Два пича веха и то къде седеше до прозорца, явно е накарало шофьора да свирене. И аз погледнах такъв, нали, защото джама отворен до половината. И то е, бате Иво, за България ли пътуваш? Викам да. И те си продължиха напред. 12 тона са. Чай са. Плевен Борован обход. 12 тона. Ел, тук трябваше да завия. Погледни са тук как са го направили. Не мога да се завие. Преизчисляване на маршрута. Погледай. Тук ли? Даш. Дали тоя път трябваше се фане или беше някаква табелка за по-надолу? Вън. Абе. А, какво му ти снал, бе, пич? Стигнахте место на значението. Ах, много си застрален, Ивайло. Аре, привари тъпият телефон. Така 137 км ми дава, ама докъде? Въобще не е на маршрут. Мездра, София. Добре, тук ли даваш Плевен са? Защо тук ми го дава някак си? Интересно, зад мен не виждам камиони. Ние да не са продължили направо, ма. Не, ма, пише обход Еги, е тия, що ми е от София. Да, това е пътя, значи. Що има камиони тука. Я вижте тук, бяло, зелено, червено. Дела трябва, а не думи, браво. И Левски е нарисуван. Дела, дела. Трябва революция, ама в съзнанието на хората. Много свърск. Защото е така заспало това племе. Не племе, стадо, стадо, стадо.
сивата ми родина. Гледайте, неизчистени пътища. Пликовете си фърляли тук отстрани в храстите. Нямаме такова. Немците, примерно, там такова, много са всеки дебили олигофрени, ама не си фърлят по земята буклуците. Докато българина, особено ако дойда от село, лека с буклука през балкона, фраз долу. Я ти стъмни се, значи. Пичаро, дай газ, давай газ, давай газ. Е, баси пътищата, направо наистина. То поляка не е виждал такива пътища. Аз си тук мога ти се разглоби камиона. Това... Тия тук къде карате редовно, нямат камъни в бъбреците, гаранция. Добре, как ми се видя камион отде? Видя ми се бел камион отгоре, като погледнах, то това било сняг. Но тук ще да съм го изпреварил. И вайло... Нищо не скиеш вече, пичо, за те. 56 години не скиеш. Само си на 90. Добре, поляко, пускай бе, пускай бе, пускай бе, пич бе. Тук някакви шосейни ремонти са организирани. Бойко ги стега да... Кой ми писа нещо, ама не мога с кием се. Площада тук, Макдана. Макдана ще асфалтират. Превишавам, бе, момент, 40 км в час карам, превишавам го.
Ах, поляк, как можа да те настигна? То е някой украинец вътре. Те половината от тия с полските камиони с него, половината 90% с украинци. Га ти кефа да си имаш крави. Комицки, как ти завиждам. Мо приятел и Комицки имат страшно много крави. Превишавате ограничението на скоростта. То пич от каскада спря направо и маха такъв. Викам, брат, той извиняй. Той видя, че поляк изпреварвам. Абе, тия Гартнер много почнаха. Ел да изпреварих един Гартнер, ама то всяка се разминахме с холандски, с унгарски номер, а то къде го изпреварих, отдея беше румънец. В смисъл, с румънски номер му беше ремаркето, а не се знае. Влекача мога да е с унгарски, а може и с австрийски. Въпреки че те вече май с австрийски номера нямат. Всичко има унгарски и румънски номера. Иначе фирмата е австрийска, Гартнер. И тя си беше една от силните, тя още 90-те години си имаш. В смисъл, не знам на колко години е тази фирма, но си е много силна фирма. Девене. Превишавате ограничението на скоростта. Кучо, не излезеш на пътя, сладичък. След 300 метра завийте надясно. Бодован врат, не. Ние трябва да караме към Плиен. Защото тук ще ни върне на Враца и пак там на затвореното. Вземете следващият десен завой. Преизчисляване на маршрута. Ей, тук нов асфалт е. Браво, да похвалим кмета и Бойко. Ей, какво красиво училище има тук в това село, виж. 12 км. Много рядко мога да видиш такова красиво училище по селата. Каменна основа. Иначе хора мага запустяло и тука някаква така
гледайте, тук са бомба паднала. Иначе общината, кметството и то бояди са. Едно време имаше много готин филмчета с Лаурел и Харди. Един е така виси на една стълба и минай му бута стълбата. И то, мисля, че беше Лаурел и Харди. Това е или Чарли Чаплин. Не, Лаурел и Харди. Те беха много готини. А то къв е са? Валтер Шмидт. ГМБХ Ловешки номер. Пич, ти трябва да си карач. Давай газ. Добре бе, пич, защо спираш? Виждаш, имаш видимост. Имаш такова. Защо спираш? Много ядове ми създават тия, къде се мотат по пътя. Сега ще тръгна го изпреварвам пак на някакво рисково место, къде ни видимост има, ни нищо. И затова, че ме кара. То се става неудачия. Що не е такова? Що не кара? Той поне как да даде газ, така ще го изпревари за секунди. Ай, пич, ти си са. Давай, лев ми гаджете. Оха. Ай, ван, тук в България сте виждали. Не, че от време на време не се вижда нещо интересно, ама... То чека и тогава му дойде акъла да тръгне да изпреварва, когато набра скорост камиона вече. Той се влачи с умати време след него. Аз обаче не мога го изпреваря тоя пич. Защото на мен това ми е максималната скорост. Валтер Шмидт. Много интересно, не съм виждал на тази фирма. А е немска. Пич, пусни да става леко, моля ти, защото нямам пауър. Това ми е максималната скорост. Трябва да караш ту в насрещното, ту в средата на пътя, а ту... Много е разбит пътя. И така. Ай, Вандит, там към пълен вече... Не знам, мога да има нещо интересно, ама дали ще изкочи нещо интересно или само е така хабалента. Едно време, помните ли как беше всичко на ленти? Сега не ти харесва, делейте толкова. А едно време, като не ти харесва, фърляш лента, която струва една турба пари.
сега вече в този дигитален свят много проблеми се решават с копченцето Delete. Много странно снима телефона. Чай да го рестартирам, защото е така, все едно накъсано. Не знам после като го гледате дали така ще тече пак или само такова. Ай, вас. Егата, тук съм седнал в някакъв друг свят. Като си 3 месеца горе в Западна Европа и като дойш тука, викаш, бе, как живееме ние, бе, какво прих с хубавата ни държава? Тия гадове. Това градче, не знам как се казваше вътре, ама аз шашнах, трябваше да снимам. Иначе гледай какви къщи големи такива тук, ама за намарени такива. Какво не стигнах тук? Пак полски камион. Сме нека около Плевен, би трябвало всъщност. А, това е Кнежа. Тир паркинг. Само гондоли. Но отпред се движи между другото една дискордия. И да го изпреваря тоя поляка. То вълвак с шасито са изпревари дискордията. Ама аз не имам душица тук. Това ми е макса. Щех да рестартирам телефона, защото много странно изглежда тук на картинката, ама май сега се оправил. Беше легнал на кормилото. Айде, бандата, ние сме нека към Плевен. Ако има нещо интересно, ще снимам после.